През неолита, хората в България започват да преоткриват камъка като безценен помощник в ежедневния си живот. Камъкът се използва не само като средство за изграждане на оръдия на труда, но и като важен елемент в ежедневието и битовите практики на ранните земеделци и скотовъди. Един от ключовите моменти е откритото използване на кремък за палене на огън. Специално подбрани камъни, когато се удрят един в друг, произвеждат искри, които хората използват за създаване на огън. Тези оръжия позволявали на ловците да ловуват различни животни, включително елени, диви свине, зайци и други видове дивеч. Археологическите находки показват, че хората от тази епоха започват да изработват остри каменни зъбци и ножове, които им позволяват да ловуват по-ефективно и да обработват по-добре храната си. Използването на кремък за изработка на ножове, зъбци и остриета става широко разпространено. Тези оръдия били изключително ефективни при убиването и разчленяването на дивеч, като същевременно имали и висока издръжливост, което ги правило надеждни за дълготрайна употреба. Камъкът също така играе основна роля в развитието на земеделието. Някои от най-старите каменни оръдия, открити по нашите земи, са използвани за обработка на земята. Това са разнообразни емистрии, сърпове и рала, които земеделците използвали, за да посеят и приберат реколтата си. Те създавали ефективни механизми за обработка на земята, които по-късно ще бъдат заменени с метални оръдия, но камъкът си остава важен етап в технологичното развитие на човека. Хората започват да строят жилища, като използват камък за основата. Известни археологически разкопки в България разкриват древни селища, в които са намерени останки от стени, изградени от камък. Тези селища показват как хората в неолита използвали камък не само като оръдие за труд, но и като основа за своето жилище. Тези каменни постройки осигурявали стабилност и защита срещу природните стихии и животни. Археологическите находки в България доказват, че през неолита камъкът е основен материал в ежедневния живот на хората. От оръдията за лов до строителството на жилища, камъкът се утвърдил като ключова част от развитието на човешката цивилизация. Неолитната епоха в България показва как камъкът не е само материал, а и символ на човешката изобретателност и адаптация към новите условия на живот.